след центрирането на Хендерсън. Удари се топката в ръката на Хор, струва ми се. Така е, но поне според мен нямаше умисъл тук. Може би няма оправдание в футболиста на Аугсбург, че така по такъв начин бе протегната ръката му, но да видим. Джеймс Мюлър е зад топката. 5 минута на двубоя. Страхотна възможност Ливърпул да открие резултата. Два гола от успех този сезон има Мюлър. Ще бъде ли точен в този толкова важен момент за своя отбор? Мюлър се засилва. Удар на Мюлър. 1-0 за Ливърпул. Ето, че червените успяват да победят. След една дуспа, която според мнозина, убеден съм,